Предаване на телевизия Евроком. Много ми е приятно, че сега при мен е Калин Тодоров, писател. Добър вечер, добре дошли, господин Тодоров. Добър вечер, добре заварени. Тези дни един така, как да го нарека, една малва се носи в журналистическите среди за това, че е напуснал директора на новините в Българската национална телевизия. Много са противоречиви нещата, които чувам. Вие, ако имате под точна информация. Ами аз гледах Панорама в петък, когато Бойко Василев каза, че не знае нищо. Той не знае какво се случва, ами аз знам какво се случва. Той и аз не знам. Аз обаче знам. Значи този господин Чипев, той е пуснал два репортажа. Единия е този, забравих точно селото, с жестоки изборни фалшификации там в самата да, комисия. И второ е пуснало съобщението, че общините, които гласуваха за Пеевски, ще получат 82 или 84. Чакайте, това не беше ли официална позиция на правителството? Те нали ги гласуваха тези пари? Те не са гласували от парламента. Те са гласували от правителството. От правителството са гласували, обаче никой не го беше съобщил. Този Чипев беше първия, който го съобщи. И оттам нататък за мен е съвсем категорично, че господин Кошлуков е зависим човек, зависим от господин Пеевски и те имат един доста дълъг бекграунд на взаимоотношенията. Значи още от времената на КТБ съществува един кредит, който господин Кошлуков е получил някъде в рамките на 100 000 долара, доколкото знам. Необезпечен кредит, който предполагам, че и до сега не е върнат. Mm-hmm. И освен това, вече от вътрешни източници в телевизията знам, че Коко Каменаров, предния генерален директор, го махнаха силово Борисов и Пеевски, за да могат да наложат на негово място Кошлуков. Ага, добре. Това е така информация, която беше необходима все пак да изясним този въпрос, но той ще продължи да тлее така или иначе. Как коментирате обаче това, което каза днес Бойко Борисов? Лично казах на Атанасов, ти да си председател на парламента, но от премиер не отстъпвам. Ами Бойко Борисов продължава да живее с абсолютно измамната представа, че тая държава си му е някаква бащиния и че той с 69 депутата може да определя кой ще е премиер, кой ще е председател на парламента, като че ли няма други депутати, като че ли няма други парламентарни групи, като че ли не гласуват другите хора, ми няма да стане той премиер. Даже и да има правителство, което за мен е много малко вероятно. Добре, в тази връзка правителство на всяка цена или избори? Кой е по-добрия вариант? От моя гледна точка най-лошия вариант е правителство на всяка цена. За мен е по-добрия вариант е избори, но само при положение, че успеят да разкарат Главчев, успеят да разкарат вътрешния министър и следващите избори да се проведат при едни нормални условия, защото тия бяха тотално компрометирани, тотално откраднати и то именно по вина на тия двамата, на министър-председателя и на вътрешния министър. Господин Пеевски, той ми е приятел във Фейсбук, или всъщност аз съм му приятел. Той не се знае кой на кого е приятел сега. Значи, той се закани там, в прав текст, че на следващите избори ще вземе около 500 000 гласа, ще бъде първа политическа сила и ще стане премиер на тези, които предстоят. На тези, които предстоят, да, евентуално през април, там, март или април. Значи той твърдо си върви към тази идея, към тази цел, той да стане министър-председател на държавата и при положение, че той успя да пребори Доган и до голяма степен да прибере към себе си част от гласовете, може би 30-40% на етническите турци, на помаците, на ромите,
на всички други малцинствени групи. И при положение, че откакто са минали изборите, той непрекъснато демонстрира сила. Той го демонстрира и с това, че получи нова сграда, и с това, че... Добре, това, тези неща сме ги коментирали. Според вас, необходима ли е нова политическа сила за следващите избори? Не случайно ви задавам този въпрос. При всички положения нещо трябва да се промени. При всички положения... Тази политическа класа, която в момента ни управлява, тя е тотално компрометирана. Този политически модел е изчерпан, изразходван и до голяма степен държавата е бременна с някакво ново начало. Но не този това на господин Пеевски, е истинско ново начало. Сега точно как ще стане, аз не знам. Но... Зададох ви въпроса, защото в събота бе сформирана новата партия България може на Кузман Илиев. Ами всички, той Кузман ми е приятел, но аз не смятам, че тази партия има необходимия капацитет да събере протестния вот. Именно вота на тези 60-65%, които не гласуват. За тази цел трябва някакъв по-сериозен проект. Възможно е да имаме президентски проект. Аз даже ми се струва, че това е нещо като фалшива патица тази партия. Те сега всички ще се нахвърлят върху нея, смятайки, че това е президентския проект. Но аз не съм сигурен, че това е президентския проект. При всички положения един, два или три нови проекта ще има. Ще се зароди новото ляво. Според мен от някъде. Една голяма центристка... Чакайте, как от някъде? Нали имаме БСП Обединена левица? БСП Обединена левица се опасявам, въпреки че го казвам с огромна болка, защото това е моята партия, партията на родителите ми, партията на моето минало. Според мен тя в този си вид не е в състояние да обедини лявото. Не е в състояние да... Там има стари муцуни и никакви нови идеи. Така че и до голяма степен съществуват подозрения, и аз съм склонен до известна степен да ги споделям, съществуват подозрения, че те са нещо като дъщерна партия на новото начало. Те даже им се подиграват, че са БСП новото начало. Но при всички положения там има поне 7-8 човека, които са зависими от господин Пеевски. Така че тази БСП в този си вид. Разбира се, възможно е, и аз все пак не го изключвам, възможно е на конгреса да се случат сериозни събития, някакъв по-здрав, така, по-здрави сили да овладеят партията, но не ми се вярва особено. А според вас продължаваме промяната, Демократична България, дали ще вървят заедно по пътя? Ами, доколкото мога да съда в момента, тактиката на господин Борисов е да се опита да ги раздели. Защото тази недвусмислена оферта към генерала Танасов и така, факта, че последните три месеца аз не съм го чул да кажа една лоша дума за ДСБ, а всичките му лоши думи са отправени към Продължаваме промяната, мисля, че той се стреми да забие клин между тях и е възможно да успее. Ако успее, тогава ще се появи един теоретичен вариант за правителство, а именно ГЕРБ, БСП, ДСБ, БСП, Има такъв народ. Мисля, че математически го правят. Така е, но ние като избиратели, като електорат, както се казва, не попаднахме ли в капана на мрежата? Не случайно го казвам, защото сега ще представим и вашата книга в капана на мрежата. Тя е издание на Евроком и в следващите няколко дни, ето, виждаме заглавната корица в капана на мрежата. Кои попаднаха вътре? Ами аз мисля, че целият свят е в капана на мрежата. И като казвам мрежата, имам предвид, че това са две мрежи на практика. Първата мрежа е, че света на повърхността изглежда
по един начин, само че той не се ръководи от сцената, той се ръководи отзад, зад кулисите и се ръководи именно от мрежи. Тези мрежи са, те нямат нищо общо с демократичните процеси, нито с желанията на хората. Тези мрежи са изтъкани на базата на финансови, икономически, ако щете сексуални и всякакви други зависимости между отделните хора. Това е абсолютно вярно за света. Както виждате в Америка, това, което се случва в момента, е, че господин Тръмп направи усилие и възможно да успее именно да разкъса мрежата, глобалистката мрежа, която в голяма степен беше покрила света. Ние тук в България също сме жертви на мрежата от няколко гледни точки. Първо, очевидно е, че тези хора, които ни управляват, те не се ръководят от нито от нашите желания, нито от нашите нужди. Те се ръководят от някакви вътрешни техни си взаимоотношения и взаимовръзки. И тъй като изцяло са овладели средства за масова информация, мас-медиите, на практика те са хвърляли върху нас две мрежи. Първата е мрежата на зависимостите, която, както видяхме на последните месеци с господин Пеевски, тя стига много-много далеч. Аз мислих, че стига само до министър-председател или до министри. Не, тя отива по-нататък и до прокурори, и до съдии, и до главни редактори на телевизии, вестници и така нататък. И на практика тия две мрежи непрекъснато ни оплитат. Ние непрекъснато не можем да разберем какво ни се случва, не можем да разберем какво трябва да направиме. Сега, например, това желание на господин Бойко Борисов да стане министър-председател, ми нека да се върнем в 20-та година. Помните ли лозунгите на протестите тогава? Лозунга беше Борисов, Пеевски, Гешев, вие сте позор, оставка и затвор. Да. Значи искахме оставка и затвор. Сега 4 години не само, че не получихме оставка и затвор, ами той отново се надява да оглави държавата. Вие непрекъснато сте в мрежата, през мрежата, скитник в мрежата, вашите книги. Ами, вижте, света не е такъв какъвто изглежда. Света е различен. На времето, когато в сила бяха националните държави и империите, тогава света се управляваше от правителство, от силни хора. Сега света се управлява от мрежи. Едни, други, трети мрежи и на практика ние непрекъснато сме в капана на тези мрежи. Така е, но да видим дали ще попаднем в този капан за пореден път. Ами аз се надявам да не попаднем. Както виждате, всеки път става все по-добре и по-добре. Партиите се разпадат. Аз съм така съвсем оптимистично настроен, че ако и този път има избори, е много вероятно и ГЕРБ да се разпадне. По някакъв начин да се отървем от господин Борисов и от господин Пеевски и да тръгнем напред. Добре, вие споменахте ръководители, лидери. Защо в България няма изявени лидери напоследък? Не напоследък. Това е процес, който започна още от 1990 година. Ако си спомняте първото, Великото народно събрание, там имаше изявени личности, икономисти, юристи, актьори, даже. Актьори, поети. Цвета на нацията беше там. И постепенно на всеки следващ кръг, тези хора се заместваха от други по-негодни. И водовъртежа изкара накрая най-мръсната пяна отгоре. Аз го наричам това принципа на обратния подбор. Когато ти не си самостоятелен като държава, когато ти общо взето си се лишил от голяма част от твоя суверенитет, този, който ти е метрополията, той няма интерес в начало на твоята държава да седат силни и независими хора. Обратно, той има интерес да седат слаби, зависими хора, за да може по-лесно да ги управлява, защото слабите и зависими хора, те гледат собствените интереси, а не интересите на държавата.
Така е, но ето, вие виждате, че не знам вие как го приемате това като факт, преместването на парламента в тази сграда, която е символ на друго нещо. Еми, за мен е много смешна цялата тази история, защото ние уж излязахме от сянката на един идеологически култ, и обаче постепенно се набъдахме в един друг идеологически култ и според мен тези хора, те направо им е приятно да бъдат там, където са били кабинетите на баща ми, на Тодор Живков и така нататък. Дори излита езици говорят, че господин Пеевски живее в апартамента на Тодор Живков на петия етаж. Моля? Не знам. Това е факт. Това е абсолютен факт. Там има един апартамент, който го правиха за господин Тодор Живков. Той си е като апартамент, не, апартамент, не кабинет. С, не, не, той е голям, с баня, туалетни, с холче, някакво кухненско помещение. Той е там. Той е там. Той там трябваше да бъде Бойко Борисов, само че Бойко Борисов му отстъпи. Така че след 35 години ние завъртяхме пълния кръг и отново се озовахме там, откъдето тръгнахме. А мислите ли, че както настояват продължаваме промяната Демократична България, ще има разговор между тях и Бойко Борисов пред медиите? Много, много не искам да съм на място на Бойко Борисов в момента, защото той е в най-лошата позиция. Той трябва непрекъснато да се върти на всички страни. От една страна на него му се иска, когато Тръмп влезе в Белия дом, той да е фактор тук, или министър-председател, или председател на управляващата партия. От друга страна, обаче, той си дава сметка колко е зависим от господин Пеевски и затова той не само, че не им подписа декларацията, ами непрекъснато се опитва да измисля все нови и нови такива, как се казваха, пунтамара, някакви пунтамара, да, такива, да подменя реалния политически лагер. Така разговор, така че аз предполагам, че дори и да има разговори пред прожекторите, на практика те ще се разберат отзаде в тъмните стечки. Знаете ли какво е казал Арман Бабикян днес? Не. Пред Националното радио 16.48. Пеевски е човекът, с когото Борисов води разговора, а не с ППДБ. Аз съм абсолютно склонен да го мисля това, защото господин Пеевски също не е в добра позиция. Господин Пеевски също има голям проблем, тъй като той е поел пред страшно много хора задължения, нали, които трябва да изпълнява, ангажименти, и ако той не успее по някакъв начин да попадне в правителство или в изпълнителната власт, дали пряко, дали косвено през някоя друга партия, на него също има кой да му търси сметка. Да. Той не е дълбоката държава. Той е част от мрежа. Той е острието на дълбоката държава. Но зад него също има хора, и то сериозни хора, които дебнат какво прави и дали го прави. Как коментирате това желание за кордон около Пеевски? Ами аз го приветствах, защото на времето при Ескобар то свърши работа. Тогава партиите там в Колумбия направиха санитарен кордон, набутаха го там. Той влезе в парламента, ама те го набутаха на последния ред там в 5-6 места и успяха да го изолират. Тук, както виждате, не може да стане, защото много от партиите са зависими от него. Както виждате, най-така единствените, които са крайни в тази си позиция, са Продължаваме промяната. ДСБ-тата се въртат лекичко, БСП изобщо не искат да я подпишат тази декларация. Така че трудно ще се осъществи санитарен кордон. Аз съм за, но до този момент не виждам. Помните ли, че дълго време говорихме за стратегията Визия за България? Какво стана с нея? Коя стратегия? Визия за България. Ами, аз след от 35 години непрекъснато някакви стратегии виждам, непрекъснато някакви стратегии чета и всички тия стратегии накрая се удрят в страната, защото всички тия стратегии в края на краищата опират до личния интерес на
на 5-6 души олигарси или от мафията, както щете така ги наречете. Сега ще ви покажем и въпроса на нашата анкета. Колеги, да. Ще има ли нова сглобка този път с премиер Бойко Борисов? 1222 души са отговорили. 21% смятат, че ще има нова сглобка. 73% смятат, че няма да има и не могат да преценят 6. Това са отговорили 1222 зрители, докато тече предаването. За мен е абсолютно изключено да има нова сглобка с премиер Бойко Борисов, защото верно, че за него гласуват винаги 600 000 души. Всички останали го мразат. Аз вчера направих в моя Facebook профил една малка анкета, кои са най-мразените политици в България. Знаете ли какво излезе? Не. Борисов и Пеевски. Така че надали хората ще допуснат той отново да бъде министър-председател. Ето сега какво са отговорили на този въпрос. Преди малко продължаваме промяната. Демократична България. Това е публикацията на Кирил Петков. За нас Бойко Борисов за премиер на България е абсолютно неприемливо предложение. Ето цялата позиция на коалицията. Тя е доста голяма, но това изречение казва всичко. Бойко Борисов за премиер е неприемливо предложение. Няма да участваме в търговията за постове. Няма как да стане. Просто абсолютно изключено. При положение, че само 600 000 души те харесват, а не те харесват близо 2 милиона и кусур, то е ясно, че няма как да стане. И да кажем още веднъж на зрителите да очакват скоро време в капана на мрежата книга на Калин Тодоров, издание на телевизия Евроком. Благодаря ви, господин Тодоров. Ще ви поканя, когато излезе от печат. Благодаря. Сега видяхме само корицата. С удоволствие ще ви гостувам отново. Благодаря ви.